както и всички преподаватели, които подкрепиха това събитие, уважаемите представители на нашите компании и партньори и медии, както и всички, които ще вземат участие в това събитие. БЕС като студентска организация винаги се е стремила да бъде свързващото звено между студентите, университета и компаниите. За трета поредна година БЕС инженерна седмица ще стане своеобразна арена за инженерните състезания на няколко участници, които ще покажат своите практически умения. Всички студенти, които ще вземат участието в разрешаването на казуси, са разпределени по компании и ще бъдат обявени на края на събитието. Искам да благодаря и на нашите партньори компании от Техническия университет София, както и Студентски съвет към Техническия университет София. Сега бих искал да дам думата на професор Марин Христов. Благодаря, уважаеми колеги студенти, уважаеми гости. За мен е истинско удоволствие и голяма чест да бъда на откриването на поредното голямо събитие на БЕС. Искам да поздравя първо младия и ентусиазиран екип на БЕС, който постоянно организира най-различни мероприятия, свързани с живота на студентите, и тази седмица, те са фактически повече от една седмица мероприятието, ще даде възможност на всички студенти от България, както и тук има няколко чуждестранни студенти, които знаят български обаче, да участват в различни състезания. За мен е особено важен контакта между студентите и различни фирми, така че, уважаеми студенти, още докато сте в университета, да имате възможност да се запознаете с какъв е предмета на дейност на фирмите, какви са изискванията към новопостъпващите кадри и евентуално да започнете още от сега работа. Накрая искам да пожелая успех на това поредно мероприятие, във всички състезания успех на участниците и, разбира се, на победителите. Хубав ден! Благодаря ви! Благодаря ви. Следва кратка презентация за БЕС София. Тя ще бъде предоставена от нашата колежка Лора Шопова, която вече за четвърта година участва по тези събития и е първият главен организатор на БЕС инженерна седмица. Здравейте и от мен. Много се радвам вече за трета поредна година да видя как тази зала се пълни и как има страшно много студенти, които искат да намерят реализацията в България, което лично мен страшно много ме радва. В презентацията също така ще ми помага Недялков, който в момента е президент на БЕС и е така главната движеща сила и причината, поради която се случват тези интересни мероприятия и събития за всичките студенти. Всъщност БЕС означава борд на европейските студенти по технологии. И имаме локални групи в над 32 страни в Европа, както в над 94 университета. Тоест това ни дава шанс да получим знания относно всъщност как се случват нещата, какво е образованието, как студентите намират работа и дори какво тамошните работодатели търсят от студентите. Над 3600 активни бестита се грижат всяка година да се случват страшно много събития, курсове, образователни, които всички вие имате възможност да посетите. И през последните няколко години сме достигнали до над 1 700 000 студента, които са се възползвали от курсовете, лекциите, които БЕС организира, или дори повечето ни кариерни събития, като това, което се случва тук в момента.